Приятели, добър вечер, здравейте! Започваме днешния контракоментар. Иска ми се да проверя, а трябва да проверя. Да, ето всичко е наред във Facebook. Искам да видя дали всичко е наред и в YouTube, където също излъчваме паралелно контракоментара. В YouTube все още има проблем, само да видя. Така. Ето, има го вече и в YouTube на живо. Сега ще ви дам линк в Facebook към контракоментара в YouTube. Защото така. Ето го. Момент само. Да, ето това е. В Facebook публикувах линка към контракоментара в YouTube. Приятели. Днес имаме много интересен събеседник, заедно с Бивол, с сайта Бивол, сайта за разследваща журналистика. Направихме един разговор с Данчо Йордан, който е хакер. Колкото и звучи смешно, той наистина е човек, който разбира за какво говори и защо бяхме провокирани в... лично аз, нали, бях провокиран. Предполагам, че Атанас Чобанов също има горе-долу същия интерес, защото Йордан може да разкаже много сериозно за какво става дума. Преди да чуете разговора с Данчо, хакера, така известен, и с Атанас Чобанов от сайта Бивол, първо ще ви помоля да споделяте видеото, второ, в описанието и в коментари ще сложа и тук, и в YouTube, ще сложа препратки към сайта Бивол, наклона на черта такс, където всички, които искат, могат да подкрепят, само секунда да си спра звука на телефона, всички, които искат, могат да подкрепят разследващата журналистика. Както обичам да казвам, това не е мое хрумване, видял съм го в други журналисти по света, журналистика без посредници. Тоест, с подкрепата си за сайта Бивол, през тяхната така наречена система Данък Бивол, директно подкрепяте техните усилия да ви информират за актуални, важни за живота на българското общество неща, свързани с корупцията. Разбира се, в линк ще сложа и препратка и в описанието на двете видеа в YouTube и в Facebook ще сложа препратка към Patreon, където всеки, който иска, пък от своя страна може да подкрепи контракоментар, както пиша, както съм написал там в описанието, за да вдигаме повече шум. Защото така. Разговора с Йордан или Данчо Хакера е интересен. Споделяйте го. Той е на запис. Направихме го малко по-рано днес. По проста причина, че трима души трябва да се координираме, когато и на тримата ни е удобно, така че да можем да разговаряме по темата. Искам и се обаче преди това и в YouTube и в Facebook набързо да напишете, има ли по нещо, не има ли нещо, което е притеснително, звук, картина, и звук и картина, само звук, само картина, въобще всичко, което, само не ми говорете за този шум, който е, нали, около мен, нали, така наречения шум, камерата на лаптопа, толкова може, това е, някога, ако подкрепата на феновете на контракоментар е достатъчна, ще помислим за надграждане на камерата, за сега толкова можем. Със съжаление го казвам и без ирония. И без упрек, разбира се. Разбира се, ще ви помоля и да подкрепите, споделяйки това видео, да подкрепите разговора, защото пак ще повторя нещата, които казва Йордане, видях, че пишеш в YouTube, че всичко е точно. Благодаря. За тези, които гледат в YouTube, долу в... Е, тук ми ще се пада. Момент, сега много сложно да се ориентирам чрез тези камери. Тук някъде има една камбанка. Пише subscribe, абонирайте се, не знам на руски как е. И една камбанка. Кликате на тази камбанка и по този начин винаги, когато съм лайв или когато публикувам поредния епизод на контракоментар, ще може да получите незабавно известие. Това е едно съществено преимущество пред Марки на този етап, Зукърбърг, който по някакъв начин обърка нещата и много от вас вече, нали, ми писаха няколко пъти и на лични, и в коментари под видеото.
че не получават уведомление за лайвстрима. Не знам защо това е така. Идея си нямам. По принцип не би трябвало да е така, но другаря Зукърбърг понякога решава да промени правилата на играта, без да му пука много-много, какво вече вие сте си изработили като удобен модел, нали, на поведение в Фейсбук. Приятелчето Данчо сигурно е краен. Напротив, Йордан, предполагам, че питаш за Данчо хакера, както самия той се, нали, назова. В никакъв случай не е краен, напротив, много беше рационален и лично аз бях така с радост слушах думите му, защото се потвърждава една моя теза, на практика, поне аз така го разбирам. Значи, първо, аз все още не съм достатъчно убеден, че това наистина е политическа, както, нали, дори този министъра на вътрешните работи Марин, Младен Маринов, винаги го бъркам, Марин Младенов, Младен Маринов, Младен Младенов, Марин Маринов, да речем, че се казва Марин, не, Младен Маринов, министъра на вътрешните работи. Веднага, на втория, третия час, като прочетаха някои души, нали, статусите им във Фейсбук, нали, като станаха популярни, и веднага, нали, министъра на вътрешните работи каза, нали, това е руска хакерска атака, защото F-16. Заради F-16. На този етап по-скоро ми се струва, че това е необосновано с нищо, макар и много вероятно, предвид, примерно, намесата на руското разузнаване на изборите в щатите, по време на референдума Брекзит и в други западноевропейски страни, нали, икономическа и политическа намеса, но на този етап нямаме данни. Но аз също така все още нямам достатъчно уверение, че това момче, което най-вероятно го готвят да отнесе всичко, при това много удобно за него, защото това е първо престъпление, ще го съдят там на няколко години условно, пробация, и след като изтече периода, досието му е чисто, всичко е наред, нали, все едно, че нищо не се е случило. Тоест, и за въпросния Кристиан е удобно, и за МВР-то е удобно, защото за по-малко 24 часа хванаха, нали, въпросния бял, черен, сив, цветен хакер. Заловиха го. Той, нали, при това по безумен начин. Най-основното съмнение за мен е, значи, този човек, четейки неговата професионална биография, той е, как да го кажа, професионален програмист, може би няма да сбъркам, чийто профил е именно сигурността, проникване, в компютърни системи. За такъв човек, с такава длъжностна характеристика, да не знае, че не трябва да отваря файл, който, достъпвайки до отдалечена машина, нали, да отваря файл за мен лично, нали, и да си остави. Поне това е, доколко се спомням, това беше официалната версия. Там един файл бил заключен и, нали, заключен за еди кой си потребител, и този потребител, нали, Крис с няколко съта, бил въпросния Кристиан. Не мога да повярвам. Истински не мога да повярвам. Всеки човек, който има малко надбазисно, говоря включително и за себе си, нали, надбазисно Валентин Захарев, поредния клошар, натам върват нещата, само че човека не е клошар, а е с уважавана професия, нали, млад, перспективен компютърен специалист. Та говорих за това, че дори аз със своите скромни познания знам, че ако случайно някой му се даде възможност да проникне нерегламентирано в чужда система, не трябва да пипа нищо, защото остава следи. Самото проникване най-вероятно останало следи, нали? Какво да говорим, да отваряш файлове, да пишеш, да редактираш, да ги заключваш, да ги отключваш, да ги обръщаш, да ги джуркаш, нали? Както вика любимия на всички ни министър Даниел Кирилов, някак си не ми се вързва. След което втората, нали, по-нататък, втората грешна стъпка, той пакетира целият този, нали, комплект и го качва некъде си, за да го свалят медиите в България, нали, така нататък, вкарвайки въпросния, модифициран от него по някакъв начин файл, така че да може 24 часа по-късно, нали, МВР-то, ДАНС, киберпрестъпност, Явор Колев, нали, да се изтопанчи по телевизора. Поканих го, в интерес на истината, отправих му покана, не ми отговори, защото не съм тази водеща отново, предполагам, че заради това, нали, не съм с дълга руса коса, изглежда малко по-различно и предполагам, че за това. Ако сега Явор гледа, Яворе, съжалявам, отправям ви официално покана още веднъж за един контракоментар с вас. Предполагам, че ще изгледате това видео, нямам съмнение дори, че ще го изгледате, защото темата е важна и извън на пудрените, устросени и нищо не разбиращи въпроси от страна на водещата в Нова,
Нали, искаме ние, нашата общност тук, Facebook кутийката и YouTube кутийката, на хората, които имат малко повече от базисна култура, нали, как се пуска и как се спира компютъра, и не си пишем, нали, паролите и юзернеймите на стикер, лепенки стикерчета, нали, на монитора на дисплея, както Данчо говориш, чуете по, нали, малко по-късно на видеото. Та, Яворе, господин Колев, покамвам ви на един контракоментар, писал съм ви лично съобщение и на телефона, и в Facebook, проверете и ми отговорете дали приемате поканата. Връщаме се обратно на темата. По всичко личи, че Кристиан е изкупителната жертва. Все още моята лична теория, разбиране, че става дума за вътрешна намеса, т.е. човек отвътре, по някакъв начин е участвал, подготвил или предоставил тази информация или достъп. И все още нямам достатъчно силно така усещане, нали, пресантимон да го кажем, че става дума наистина за руски хакери. Приятели, това беше уводните думи. Моля ви, още веднъж споделяйте това видео и в, и в YouTube, което в момента тече. Виждам, че там има, че оттам също ни гледат. И във Facebook, тези, които гледате, моля ви, споделяйте го. А сега ще ви пусна да изгледате разговора с Атанас Чобанов от Бивол и Данчо Хакера, за който повече няма какво да кажа. Неговите думи, а и вече виждам, че няколко души, които го познават, нали, така се, как се казва, го разпознахте за кой става дума. Ето, приятно гледане. Само да пусна тук не, звука. Да, след малко ще го пусна. Така, приятно гледане. Започваме, приятели. Малко е, как да го кажа, да започнем от там. Днешният разговор ще бъде с трима души. Аз, Данчо, който стана известен в статия в Бивол като Данчо Хакера, бял хакер, Атанас Чобанов от сайта Бивол. Искам и се да поговорим за това какво се случва в държавата днес по отношение на този теч на данни, изтичане на данни от НАП. Лични данни на, не мога да знам точно колко, но данните в медиите са между, около, между 2 и 5 милиона лични данни. Генета най-малкото са изтекли. Данчо, искам си да кажеш някои думи за себе си първо. Какъв точно си, защо се определяш сам като хакер и въпроса, който ти зададе Чобанов преди да задам камера, да пусна камерата да записва. Борисов казва, нали, че толкова ни е добро образованието, че хакерите вече са толкова страшни, той ги нарича вълшебници. Как си достигнал ти до твоите умения? Знания също така. Аз съм завършил електроцентрали и мрежи в Киров. Никога не съм завършил информатика и т.н. Просто съм самоук. Сам съм се учил. И в предварителния разговор, както ти казах, аз бях един от хората, ето първи хакнах на сайта на СДС, Вени Марковски от БОБГ, трябва да го помни, защото още ни търси следите. Нека си търси, те минаха повече от 20 на години. Ако не е повече. Разбирам. За, специално за... Мисля, какъв ти беше въпросът точно? Еми, как се определяш? Защо се определяш като хакер? Нали? Какво лично ти, ако те питам, нали, примерно, що мислиш, че си хакер, какво ще ми кажеш? Защото съм хаквам много неща. И компании, и сайтове, и сървъри, и телефония, SIP телефония. Телефони сме хаквали, поне сме хаквали, а мене сме хаквали само един път. Какво значи да те хакнат теб? Ами ето така, сигурно също, което се случило в НАП. Една вечер имах много работа, дигнах един сървър, който беше на клауд, беше за телефония, оставих дефолтните настройки, без никаква защита, без нищо. На сутринта се събуждам 500 евро назад. Бяха ми наговорили телефони там по Черна гора, по къде ли не. Недоглеждане. Тоест, относно... ти казваш, че има нещо като кибервойна между хакерите, така ли? Ами, ако искат, или не знам, който иска, мога да му вдигна сървър за около 10 до 15 минути, се го остава за 1 час и ще имаш 30 000 атаки. Значи ти, един сървър просто не се вдига, той първо се вдига, после се кюрва. Трябва да знаеш с какви цели ще го ползваш, кой ще го ползва, как ще го ползва, какви портове ще отваряш. Трябва да е зад един фаервол, отделно той си има фаервол. Много неща са, то не става така. Да не публиката да не зариваме с технически термини, да се фокусираме върху този сървър на НАП, който е хакнат. Делян Делчев изрази едно мнение, че известен специалист
знаеш, Мрежов, не знам дали е бял, черен или всякакъв, но един от авторитетите каза, че това е проблем с администрацията, която дава пари целево за инсталация, но не и за поддръжка и развитие и мониторинг на системите. Ти как мислиш, как за такава пробойна ли става дума, която идва от немарливост? То се почва от началото. Първо, като го инсталираш, ти не можеш само да го инсталираш, защото сте платили заради това и да го фърлиш там сървър или някой друг да го поддържа. Или си човек, или професионалист и го настройваш според нуждите на клиентите и тогава си тръгваш, а веднъж си го сетнал, той работи, не го хакват. Тогава си тръгваш и го оставаш вече някой да го поддържа, да кажем, че не ти плащат. Ама ако ще го поддържа, примерно информационно обслужване или някакви такива, там на баба ти Гинка от село, понеже била дала едно прасе на някой си там от селото, пато отишъл в София и яде, вземи сино да дойде да работи при теб. Тоест, нямаш особено мнение за хората, които работят в големите фирми, спечелищи имам, обществени поръчки за поддръжка. Имам, не стават. Не стават. Колко пъти вече не стават? И то беше търговския регистр. Един търговски регистр, може да му сложиш един нас, примерно. И то е фри нас, не може да не е платен. Може да не се фурати тия пари. Какво е това нас, да му сложиш фри нас, какво е това? Фри нас бекъпи на това, на цялата инфраструктура. Може да направиш за без пари. Добре, а... Що на мене, като са ми гърмяли сървъри, случва се, гърми, захрана. Добре, ти вярваш ли в тази версия с 20-годишния? Момент, че прекъсна той. Да, ето, първи се отново. Задай си въпроса, че се прекъсна. Да, извинявам се, просто съм извън телефон. Да, Йордан, вярваш ли в версията за 20-годишен? Пак изчезна той. Звъни му телефона, да. И да вярвам в тази версия, ще се радвам наистина на момчето да е на 20 години и да е хакнал НАП. Но човек с някакви възможности, който ще хакне НАП, дори да се пробва, никога първо няма да си пробва от собственото IP. Ще мине поне през два VPN-а. Аз в момента, докато говоря с вас, имам два VPN-а. Никога няма да ми дойдат. Направо ще си оставя имената, нали? Добре, ама има и друго. В офиса ще имам три компютъра, на които трите компютъра съм си оставил следите, заедно ще съм си оставил следите и на сървъра. Е, не знам какъв е този хакър. 20 години. На мен ми звучи странно обаче и друго. Ако ти си хакер, нали, женен за българка и си руснак и живееш в Русия, ще пишеш ли писма, ще си пишеш любовни писма с медиите? Вие сте най-добрите журналисти, затова на вас ви пиша. Жена ми е българка, живее с мен в Русия, пък тъстовете живеят в България. В смисъл, това не е ли прекалено много опознавателна информация за един човек, който иска да се скрие? Ако е за изнудване, да, така ще го напиша. Ако е за изнудване да ми пратят биткоини, примерно, или Zcash или нещо, за да не я разпространявам информация, да, точно така бих поступил. Но просто да я пусна информация и да се показвам, не мисля. Добре, ти как мислиш този случай, в коя гама на сивото е? Тоест, явно не става дума за печелене на пари от информацията, тъй като тя би могла да се продаде. Той не иска пари, не изнудва, предоставя на медиите цялата информация, свободно, и крайна сметка, какво е, както се казва, отговорен ли е този хакер или безотговорен? От моя гледна точка на хакер, аз никога не бих постъпил така. Да пускам информацията свободно и да се показвам. И после да си пиша глупости, защото съм, какво съм, патриот ли съм или някакъв. Просто така го пиша. Ако пиша такива писма, първо като пиша такова писмо, винаги може да се компрометираш. Те, ако са го фанали, значи той трябва да е пратил някакъв имейл, който му е с оригиналното IP. Ти, ако си хакер, винаги ще знаеш, че трябва поне едно мейл реле мога да вдигнеш. Минеш през няколко мейл сървъра, никога да не се стига до тебе, през два VPN-а и ще ме фанат наш кога. Или мога да прати имейл през 10minutemail.com. Един имейл, който се отваря за 10 минути, това изчезва. Няма лойка. Четеш вълшебник в хакерския футбол, или как се казваше този, с академията, и да направил пропуски. Знаеш, аз смятам, че може би НАП и държавните институции са нещо като академия. Там може да се тести 15 годишни деца.
Мога да ги хакваш около 10 минути. И те си пуснали пингове. Те си пуснали пингове към половината сървери, които ти обръщат и ти казват какъв е файрвол отзад. За един хакър най-важното е да има бекграунд информация, смисъл някаква вътрешна информация. Нали, ако атакуваш някакъв файрвол, трябва да знаеш какъв е. Е, извинявайте господа, 2 милиарда давахте, ама не можахте ли сетите да спрете поне пинговете, защото с пинговете си не мап веднага разбирам какво стои срещу мене. А ако не знам как ще го хаква. Да го кажем, научно има много широко поле, много вектори за атак. Да го кажем, научно представяваме на 2 години, още 2 години давам, докато хакне примерно от тя нап. И му видят мене. Наистина. Добре, а... Доскоро нямаха сертификати. Извинявай, един сертификат струва 10-20 долара. SSL сертификат. Сертификат за това, което показва HTTPS, за зеления, да, зеления адрес, който е сигурен. Половината държавни институции нямаха. Извинявай, ама аз съм ти скамвал на тебе сайт и не мога ти го хакна. Биво, не знам какви хора имат отзад, ама... Разглеждал съм го и него. Грамотно конфигуриран WordPress с Jetpack. С малко Cloudflare и така нататък. Сменени портове, да не се знае дефолтните неща. Ами, това са нещата, които правиш, за да се защитиш. Това е и апдейти всеки ден. Аз обаче съм чувал напоследък коментари за това, че такива системи, те на практика са затворени, те нямат пряка връзка с интернет. Тоест, говорим за вътрешна мрежа от компютри, които играят ролята на тези сървъри. Говорим за компютри, които са, ще го кажа, може би малко непрофесионално, но които са гранични. Нали? Те са между нас, потребителите, клиентите или служителите на НАП по офисите. Те са тези search engine, нали, машини за търсене, през които аз задавам тясно конфигурирани данни, нали, подавам. ЕГН, три имена, адрес, някакъв булстат, примерно номер и нещо от рода. И сървърите през тази машина ми връщат тази информация. В този смисъл, логично ли е предположението, че този пробив и това изтичане на информация е станало с съзнателна или несъзнателна вътрешна намеса? Не мисля, че... Не. В принцип не изключвам нищо, но може да е вътрешна намеса. Може да е външна с един много лесен тул, SQL Injection. Това е още от 98-а половината администратори, даже не знам, що не го изключат, както е. Другото, което е, както казваш, системите са им защитени, те са затворени, нямат достъп навън и така нататък. На самия сайт и самия сървър им седи вътре в сградата, примерно. Да. И там вече с това SQL Injection отиваш вътре в NAP, влизаш там уж нещо да подеш някакви документи и гледаш баба ти Винка, която се е записала на монитора, юзернейм, парола. То не ти трябва повече. Отиваш, те си ги записали на листчета на компютъра отгоре. Имаше, влизал съм в държавна администрация, дето отгоре имаше акаунт на PayPal на държавна администрация и тя се написала отгоре на монитора юзернейм и паролата. И какво да хаквам? Ако е сложна паролата, ти трябва най-малкото добра памет. Или да я фотографираш дискретно, но да, това е един вектор на атака много лесен. И с... SQL Injection, по моето разбиране, примерно пишеш ЕГН, за да провериш какви декларации си подал ти лично. Обаче вътре в ЕГН-то вкарваш един код, който ако не го елиминира сървъра, преди да го изпълни към базата данни, той може да ти върне структурата на базата данни, а след това да ти върне съдържанието. Това се явява като команда към самия SQL, защото SQL си работи почти като операционна система и явява се като команда, която тази команда като се изпълни, вече получаваш и администраторски права и оттам вече си отваряш и си правиш каквото искаш. Но това не се ли вижда системните администратори, които правят мониторинг? Няма ли системи за фаервол, за защита, които да отрязват тези SQL инжектори? Имат ли мониторинг? Точно това е, защото това... Дали ще изтегля 1 гигабайт или 500 мегабайта или 30 гигабайта, както твърдят там, че си източили. Извинявай, аз съм поддържал кол центрове и съм бил сам на 120 човека, даже на 140 човека и съм го фащал един къде ми тегли от торен тракър. И отивам и го спирам. За днем е 10 секунди. Давам го на шефа и го вълняват. Толкова. Това е въпрос. Имат ли мониторинг? Или сега ще поръчваме мониторинг за още 500 милиона евро? Мога да им дам, ако искат 15 000 програми, които са безплатни, ги ползват
големи компании. HP ползва, IBM, айде да не споменавам името. Кол центрове, колко ти искаш тук, които са пълни с IT-та? Как може, примерно, едно HP от България да ти работи, да имат около милиард потребители, ние имаме 400 000 администрации, които не могат да се защитят от момчето на 20 години, ако е той. Добре, ама за да е валидна хипотезата, че това е външен човек, дори чужденец извън България, тази на Леля Гинка, нали, от НАПА, примерно, паролата и потребителското име, които са излепени на монитора отгоре, за да по-лесно да влиза, с тези credentials, нали, с тези лични, как се казва, с тези логин, пасворд и така нататък, къде влизам аз? Имам достъп до машината, която е на границата, или влизам директно, имам достъп, получавам достъп до сървърите, които съхраняват информацията, казано съвсем просто. Скамваш им сайта, като скамнеш сайта, ще видиш дали работи върху някакъв сървър. И този сървър, като работи, на него има още отворени портове. Ти отворени портове могат да са за всичко. Могат да са за SQL, там седи и слуша, чака. Разбирам. Могат да са за домейн контролер, могат да са за LDAP, за хиляда неща. И почваш на всеки порт, пробваш. Ако си настроил като хора, три пъти пробваш, той те блокира, трябва да сменеш IP-та. Ако не са служили някакъв brute force detection, някакви IP tables, fail to ban, абе, хиляда неща са, ако не са го секюнали. Тоест, хипотезата... Дори да ти е дълга паролата, ако не си секюрнал сървър, мога да пробвам и 5 месеца и след 5 месеца ще хакна. Разбирам. Тоест, хипотезата, че не е вътрешен човек, не е българин, а е чужденец, в частност руснак, примерно, не бива да я изхвърляме. За мен е външна намеса. Външна намеса. Кое още те кара да мислиш, че е външна намеса, освен това, за което говорихме до сега? Защото начинът, по който се появяват нещата. Първо, те са си в SQL, мисля, че е в Oracle формат, защото Oracle ползва само, те ползват големи букви за бази данни. Начинът, по който беше изпратен, си е малко професионален. И ако беше някоя детенце, просто ще се забавлява повече. Ще да го пусна в някой троен тракер, да го прати на някой приятел и нещо такова, и оттам да се разпространи. И да го фанат за 10 минути. Начинът, по който е направен и разпространен до медии, до точните медии, за да гръмне скандала. Професионален, който ме е навежда на мисълта, че е била външна намеса с външно хакване на сайта през сървъра, и това е. Не мога да се говори за вътрешна, пък някой там дал пари и нещо направено. Не вярвам. Не вярваш. Да. А този, който са арестували... Администратор. Ти като човек от тези среди, нали, фирми, свързани с сигурност и хора, работещи в сигурността, имаш индикация кой може да е този 20 годишен младеж и от коя фирма за интернет? Не, не си чул нищо по въпроса? Не, не съм чул нищо по въпроса. Тоест може да е блъв това, което Явор Колев, примерно, стринта говори по телевизорите? Не знам. Не мога да твърдя такова, ще да обвинявам някой. Не, аз не го казвам обвинително, разсъждавам върху въпроса. И аз разсъждавам, но според мен е... Не знам, ако 20 годишното момче не излезе, не си каже всичко. Ако е арестуван, няма как да си каже. И ще го пуснат след 4 дена, ще го пуснат. Да, ако разваз, да. Чисто досие, няма какво да го държат, ще го пуснат след 72 часа и там колко са. 3 месеца, 4 месеца. Ти разгледа ли данните? Разгледа ли ги данните самите? Свали ли си архива или не? Не смея аз. Не смееш? Не смея лично. Добре, значи по съдържанието с Наско ще говорим по въпроса. Да не съм като момчето, нали, че става следи аз. По-вре ги гледам. На мене... Разпространиха медиите съвсем безотговорно, показаха да, и, това е така, и, да. И паролата за архива. Между другото, в историята има такъв случай и това е разкриването на пълния архив на американските дипломатически грами, които WikiLeaks пращаше на медиите, но медиите не разкриваха архива. Нито една медия от 300 медии, да, които работиха с тях, нито една не направи тази грешка да покаже на екран паролата към архива. И след 2 години в книга, написана от журналист от Guardian, който е сериозен разследващ журналист, се появи паролата. Дали нарочно, дали по грешка, нали, от незнание, но той беше написал там и паролата и султа към нея, което позволи вече да се разкрие целият архив на CableGate. Но странното е, че в България медиите, които получават
този архив, веднага го разкриват. Нали? Без да се замислят дори, показват и линка, от който е свален файла, и паролата за него в ефир. Ето това, мисля, че нали, вече къде до... Искаш и аз да ти кажа също нещо много интересно. Вчера достигна до мене, върти се в Даркнета, един хак от 2004 година, от един рентген, да не споменавам кой е там, е влезнал в цялата здравна осигурителна система на България и източи всички данни. От един рентген? От... Да, рентгеновата машина, и там едно момче е имало достъп вътрешен, не, това вече е вътрешен достъп, и източи цялата. Момент, рентгенова машина, рентген, с който ти правят снимка на рентгенова снимка. През нея източил архива на здравно-осигурителната система. Да, 2004 година. Танаса, да кажем, че прямо до вас ще достигне част от тази информация, да я проверите. Аз също ще проверя. До мен е така, достигна в Даркнета, да кажем. Надявам се, до вас ще достигне не лично от мене. И имаме политика в такива случаи, предупреждаваме съответните организации, ако намерим кого да предупредим. Миналата седмица получихме информация за проби в сайта на Комисията за защита на личните данни. Оттам не ни отговориха, след това се свързахме с Националния център за киберсигурност, откъдето по телефона казаха, ми кажете какъв е проблема. Аз казах, изпратете ми PGP ключ поне. Нали, за да не разказвам нали, по трите линия за какъв точно е проблема. И след което получихме, успяхме да обменим информация, те не можаха да ми разчитат кирилицата, но в крайна сметка се справиха. Така че това е най-респонсивна. Искам да те питам, не, сега, према, аз ще ви питам вас. Аз, према, бил съм един, който си хакър и какво си, казвам, че аз съм вече бял хакър и искам да помогна на държавата. И момчето, дето хакна там, общината Стара Загора за детските градини. И прах. Дето го прибрах. И аз сега как да отида да помогна, само ми кази. Аз мога много да отида да помагам, но те ще ме заключат. Ами моето дете е на 2 години, моето дете е на 2 години, ето го отзад, ако ти обърна да виж на позорица, точно долу ми е детската градина и не е прието. Ти беше си бял първо вълшебник, според Борисов. Да. Това ти казвам. Ето тук сега дръпна пердето, долу ми е детската градина. Обаче моето дете не е прието. Ето тук долу в детската градина. Сега трябва да се сменяме с жена ми, с баба си, нали, да го гледаме. Хубаво, разбирам. Заключвахте го, момчето, защото приема спазвате закона. Някой излезна ли да каже после, абе, може би други са манипулирали, бе. Бай Данчо, знаеш ли, че май някой е манипулирал и твоето дете не е влезнало в детската градина, а? Там някакви форензик, нещо търсене, да се види, да се направи. Не, прибираме, момчета толкова. Случай е приключен. Някой може ми каже, ето... ...дали е хакнат. Не, случай е приключен. Заключихме момчета толкова. Е, това ми е цялата работа. Защото по същия начин, ето така се слагат и сървърите. Инсталираш, там те са... Той сървър не се е инсталира много по-различно от Windows. Next, finish. И после го отдаваш. И се чекаш. Работи. Not great, not terrible. Нали, знаеш? Not great, not terrible, да. Добре, отново към сериозната част на разговора. Поне спомена Darknet, поне спомена хакнатата информация на здравните, как се казва, на здравната система в България. Да. За други части от обществената информация, от държавната информация, да го кажем така, говори ли се в твоите среди, че са силно уязвими? Да, то там е нещо като, не ви казвам, като университет, не е нужда въобще да завършваш. Хващаш Google, търсиш. И почваш да хакваш. Кали един фреймворк и единството, което мога да целиш е примерно там map 5, без почтите, защото знаеш, там са на тетрадки още. Както и кат. Добре, не може да не... Не може да не... толкова има уязвими нещата, просто българските хакери и така нататък, те нямат... Не имам желание да се занимават. И аз, примерно, и на мен не ми се занимава. Не ми се занимава, примерно, да ги хаквам и да им показвам, защото какво печели от това? Ще те арестуват. Да. Премьера иска да взимат факири на работа. Вземе мене за шеф на информационно обслужване, дай ми 8000 лева, ще ги уволни всичките, ще остане само четачката и ще ти секюрна всичко. А ти разбираш ли от избори? Ако разбираш, ще те вземат.
Не, не, разбирам. Но от печелене на избори. Добре, гласувам се, разбира се. Между другото, една от ползите от този теч е, че мъртвите души на изборите ще бъдат видими вече, защото има ЕГН-та, има една база данни с ЕГН-та на починали. Ще бъдат видими, ако пак вие направите нещо биво с някакви търсачки, с някакви такива неща, аз се очудвам как ги правите даже. Утре всичко приключва. Утре по новините всичко приключва. Утре ще ми дават как има задръстване на магистрала Хемус, една баба е охапала кучето, две деца в трети клас се сбили, извънредно включване и това е. Ако някой не го покаже, аз до какво излизам да говоря? Защото ми писнава и гледам колко са малумни. Можеш ли да направиш една така преценка колко такива бели хакера и с какъв бюджет могат да обезопасят критичните системи в държавата? Колко 100, 1000 човека, колко милиони им трябва? Милиони? Какви милиони? За какво говорим тук? С 10 човека му отива напред. 10 човека по 8000, както каза, и е готов екипа. 10 човека ми, 10 човека ми трябва един дете център само да ми е в София, не да ми го разпръскат на 1000 места и готово. И готово, могат и направят цялата администрация, ще има да влизат по половин час да влизат. Ама ще влезе един път и тогава си върши работа. Ако искаш, наистина 10-15 човека могат и се пирам цялата държава. Извинявам, ние не сме. Не сме нито щатите, не сме нито Турция, не сме някаква голяма държава, където ти имаш там. Те просто си ги слагат, те така сървърите не знаят за какво. Те не знаят за какво го слагат. Нека да седнем да ги изборим, ако искаш колко сайта има на държавната администрация. Не, повече от 15. Какво ти трябва? Един сторидж за цялата администрация, където е в цялата държава. Че си напреди си ги 32 области, метни им 32 сървъра и готово. Да има си сторват, всичко друго ти е в интернет. Колко сайта има? Много са и се нарояват, нали, особено общини. Всяка община си прави сайт по някаква своя си система. Да, там още има такива деца, от тия картинките от едно време на сайтовете. Още са нещи емейл. Живчета, да. Да. То даже какво да му хакваш, то не е сайт, то има един индекс с три картинки и толкова какво да му... Дай някоя община, кажи, влезе, не да виж. Това не е загубата. Какво да им хакваме, наистина? Ама наистина, ние какво да им хакваме? Ето, ние хакерите, ето аз казвам, ще ми хакна. Ама какво да ти хакваме един нещи емейл индекс файл? Какво имаш вътре? Три снимки на камета, емейлата! Да си ги свалили? Се ли притесняваш, че заставаш все пак с лицето си и казваш аз съм хакер, мога да хакна и еди какво си? Излизам им се смея, защото ако ми дойде то, дето е поддържал там NAP, MAP, тия информационно обслужване и такова на интервю, ще го побъркам. Ще го побъркам, а не знаеш как се назначават там. Е, тук той да учи компютри. Вземете го, еми вземете го, аре. Ама ви хакнаха. Пак да питам, що тебе на те хакнат? Що аз не мога да хакна тебе? Може би защото... Знаеш за какво го правиш и така нататък. Не ми разбираш. Да, точно ще я кажа аз, че е мотивацията. Все пак, нали, това, което казвате, говорите си, нали, то за мен лично е много забавно да го слушам и е трагично едновременно. България иска да членува в някакви международни структури. Нали, Шенген, обща система, примерно свързана с НАТО, обща система свързана с някакво полицейско съдействие, разузнаване, информация, финансова информация и така нататък. Това, което казваш ти, доколко през българската слабост в сигурността са уязвими тези глобални мрежи, примерно европейски или световни? Не са уязвими. В смисъл, няма нещо, което да не мога хакнеш, нали? Да. Обаче, като говорим за такива структури, те идват в България и те казват, ето ти. И ти ще направиш това и това и това и това, за да имаш достъп до мене. И затова не мога да ги хакнеш толкова лесно, като бързпите, написи, какви там. А, т.е. да, разбирам. Ние самите получаваме... Да. Каже,
сега ще ти прата Гошо командировка, защото е на едно мое момче от село Трън или там някъде си, да вземе някой лев командировъчни, да дойдат инсталира сървър и ще работите на него. Не виждаш разликата, идват европейските служби и ти казват, опа, тук ти слагам аз една машинка и тук ще работите през нея, ще правите това, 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 ще спазвате такива протоколи, ще правите това. И за това... Не изключвай това, това е червеното. Да. Или отгоре си лепиш една пикалка с въженце, нали, някой да не гриб. И за да влезем в тази стилистика, нали, на not great, not terrible, копчето AZ5 не го пипа изобщо, нали. AZ5 не го пипа, нали, това копче. Не го пипа изобщо, да. Ако има нещо, звънкай. Ако има нещо, звънкай, да. И нахрани кучето, както каза Чубанов. Това е възможно. Европейски институции, натовски и всякакви. Те си идват хората с техника да казват и... Докарват един човек, хващат там един олигофрен, от олигофрена го правят човек и той най-накрая ще стане IT и вече ще види за какво става просто. Дават им машините и хардуерни и казват работете, за да няма как да ги хакнат. Защото тия там, ако тръгнат българите да го правят, то сега се сринава и НАТО, и Европейски съюз, и Съветския съюз, и още има ли го, няма ли го, не знам. Това е. А преувеличено ли е, мит ли е хакерската сила на Русия? Не. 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 За военни цели имаме предвид. Моля? Хакерска сила за военни цели от страна на държавата, командана. Е, чак толкова не знам, обаче руснаците са, не знам, нещо невероятно. Какво разбираш под невероятно? Какво разбираш? Вълшебници, както каза Борисов. Ако се усетиш, че те таковат, те са те натаковали. Не. Разбирам, да. Когато се усетиш, вече е късно. Те са си дигнали гащите. Да, то само малко. Те са като севернокорейци. Севернокорейците са, те също единственото, което има да правят, е да хакват. Да учат, да хакват, да се развиват. Учене, хакване, развиване. Един хакер е, да не наричаме хакер, програмист, специалист. Да. Няма как да седиш вкъщи и да си бараш чорапите или нещо. Трябва постоянно четене. Постоянно четене. Всеки божи ден трябва четене, минимум по 2-3 часа. Всички новини трябва да пристигат при тебе при най-бързия начин. Звънете му на шефа на това, на информационно обслужване и там на шефа на секюритито на НАП и го питате кой е агент Смит. Агент Смит е от матрицата. Най-новия вирус. Поразил е 45 милиона девайса. И то телефони. Аз сега познай тия... Къде си пазиш ти пароли и такова? На телефона, повечето хора така правят. Да, най-новия, той инфектира от един апликейшн в друг апликейшн близо. Направо ти разбива кода и се внедрява в него. Това е андроидни телефони или всякакви? Андроид и iOS. А, всичко подред. Върнете му на CSO-то, Chief Security Officer на NAP и го питате кой е агент Смит или какво е агент Смит. Това звучи по-страшно, отколкото Финн Фишер, нали, тази система, която подават на службите. Извинявам, има няколко кол-центъра, които работят в България и израелски, които се занимават с шпионски софтуер, който го продават в цял свят. Тук в България. Това са хора, които само го съпортат. Нали, програмистите и целия софтуер и така нататък са израелски. Звънете на WhatsApp, дават и пропуснато обаждане и след това ти слушат целият телефон. Карбо там. Даже после не мога да видиш и обаждането. Има го в Business Insider. Има го като новина в Business Insider. Навсякъде. Навсякъде. И си пише, че са тук локейшън им е тук в София, като кол център. Headquarters. Чакай, че на българския седалище. Задника е в Израел. Знаеш колко фирми има такива, които разработят такъв софтуер и ползват момчета, които работят там и им дават страшно хубави пари. И после няма в администрация. Ми не ми да има. Българчета не е на по 20 години, както момчето деца го арестували, но по 18-19 взимат по 5-6 хиляди лева и разработват ебати софтуерите, да се фанеш за главата. Тези уязвимости вече запушени ли са в новите версии на iOS? Именно в новите, да, ама те и нашите изваждат. И те момчета изваждат и нови версии и така. Бизнес да. Шубана, котка и мишка. Да. Нормално е. Нормално е.
не си защитен. Мене са ми питали кой е най-защитеният сървър. Най-защитеният сървър е там, имаме една малка туалетна, вкараш го вътре, изключваш мотока, двама човека охрана и това е. Да, изключения, изгасения сървър е най-защитеният. Да, да, и копчето не пипе. Храни кучето и не пипай копчето, да. Да. Добре, а да придадем малко практичност. Наско, извинявай. Да, и през електрическата система могат да подслушват, така че е добре и токът да бъде изключен. Да. През електрическата. Вие сега тук ме вкарате в параноя и двамата. За електрическата. Има, купи си един Raspberry Pi и мога да си направиш даже през тока да си префърваш Wi-Fi. Пак става. Има инструкции в интернет, колкото искаш. Това не е нелегално. $100 струва. Добре. Добре, а за да има и малко практично, защото нали, тия неща, които ги обсъждаме, те за мен са вече една идея абстрактни. Какво да говорим за масовия нали, потребител, за Леля Гинка, де си пише паролите на това. Какво е добре да знае всеки човек, който все пак борави с някаква в личен план чувствителна информация? Не говорим за SMS-чета, нали, такива с любими хора, а говорим за, примерно, банкираш през компютъра, банкираш през телефона, някакви е такива неща. Какво е необходимо да знае човек като минимум, за да не изпада в ситуации, в които после да нали, банката да му каже ти си виновен и той да е назад с 5-6 нули? Хората, които го правят това и се занимават с интернет банкиране и с чувствителна информация, достатъчно са научили какво да правят. Наистина. Няма да ги учим ние. Аз не мога да кажа на някой, не отваря той или ония сайт. Аз, према майка ми, съм ме блокирал във Фейсбук, защото тя ми споделя някакви е такива, нали, сеща там, блиц, викам, бе, тук с тия вируси, не искам да виждам. Майка ми е блокирана във Фейсбук. Хората, които борават с чувствителна информация, знаят, че е чувствителна, имат отговорност към нея, знаят как да се щитят и знаят как се борави с нея. Тоест, отново се връщаме на държавната администрация. И имича, и на всичко. Отново се връщаме на държавната администрация, безотговорни, некадърни или двете заедно? Общо взето, така те разбираме. Двете заедно. Трите заедно. Както искате го разделите. Некадърни са и са тъпи. Точка. От мене. Но за сега няма индикации, че ще има наказани в НАП или някой ще поеме отговорност. Едва ли ние сме виновни, че си подаваме декларациите там. Следователно може да бъдат видими от всички, така каза министъра. Ме така е, какъв ли е проблема? На времето, като ходите с дискети, имаше ли проблем? Някой ти е взел от личните данни? Ходите с дискети, бе! То, нали, любимата ми... Ясно е. Не може да се направи сайт, който е на държавна институция. Абе, всеки може да ти направи сайт. Обаче на държавна институция, който да е хакнат. Да не може да се хакне. Явно не може, толкова не е капацитет. Това може, бе. Човекът ти го казва. Много я харесах тази шега либертарианската, че по същата логика, ако няма данъци, няма да има нужда от НАП и няма да има лични данни в НАП. Още по-бре. Да. Според тебе, централизацията ли е решение или този подход, който сега го имат всеки със своя си база данни, НАП с Oracle, друга администрация с MySQL, трета с InfoBaza, ти как би направил нещата? Централизирано или... Да питаме Естония. Да питаме Естония. Те по-дълто или MySQL и това е. А не ход да купуват на Oracle, после ще купиме на SAP софтуера, после ще купиме на кой софтуера, ще ги умешаме всичките да се чуем какво правим. Да направим 15 различни база данни, които ще са разделени една след от друга. Не могат да ги изтърват. Това е проблем. Отиват, взимат си самолечето или там Спартан ли, какво е, не знам какво е. Идат си в Естония и ги питат, бе, как за 25 милиона евра напрести това, бе? Цялото електронно правителство. Как така Данчо може от тук с европейската си лична карта да стане поданик на Естония? Как ли? Open source. Нещата са open source, не са се плащали лицензии, не плащат лицензия на Microsoft, не плащат на Oracle, не плащат на SAP, не плащат на това. 25 милиони, 50 милиони ни беше на тях, ми се зна. Фирма си отваряше, ето го откъщи, сега ще отворя 5 фирми, ако искам. Може. Значи може.
Естония, не знам дали е по-голяма от нас, ама не мисля, че е по-голяма. Така не може да се краде от обществени поръчки. Ма не, то не става въпрос за крадене. То става въпрос, че ние трябва на тия хора да им намираме работа. 430 хиляди човека са ти администрацията. 430 хиляди човека, тия наистина, какво правят там? И за всеки един аз да му славам компютър, да му правим бекъп и да атакувам и да дам си какво си. И дай да го учиш на базисни за сигурност изисквания. И какво прави той, отиваш ти в община Красно село и има една легална табелка, нали, там си натискаш за бутончета номерче. И ако си англичанин, натискаш, има горе бутон English. UK, English, да, English. И отгоре единственото, което беше от език, стана на English, всички долу бутони са си на български. Ето бе, още една красна цел, ти. Да. Естония, тя уязвима ли е? Имаше информация? Администрация, само да питаме, една администрация колко човека ще поддържа? Един компютър и един сервер, колко човека мога поддържа? За какво са ми 5 гинки да ми сидят там? Един компютър мога върши работа на цялата зала, като влезнеш там в NAP, MAP или там какви са НОИ, МОИ, къде те кара да ходиш и пеша, нали? На крака да отидеш, да го целунеш, да му се помолиш, нали, такова. Защото той вече се е надул, защото има компютър и се едно кара мотор пистарка. За какво? За да го приеме, за да ти приеме нещата, да ти извади един входящ номер, после да отидат отзад всичко, дето се събира или на един компютър, или отзад има една баба, дето ги преписва на тетрадка. Цялата ни система е объркана. Ама давахме 2 милиарда, що не? Да, и създадохме един пачворк, нали, такова кърпено дяло, което се разпада. Аз не съм чул наистина една някакви адекватни мерки. Да кажат, хубаве, тия момчета, къде са там администратори, такова сгрешили са. Ще им простиме, дай да ги пратим на обучение. Пратете ги? Не, никой нищо не казва. Така като се слушам, ми хумва, че мотивацията на този 20 годишен хакер е по-скоро бяла, т.е. да покаже колко е несъстоятелно всичко, което се върши в... Не, по-професионално са направени нещата. Спортваш бази да ги прасяш на това, да ги прасяш на... Защото не може така да се, нали, да се разкрива такъв... Ако си беше, момчето, ако беше за образователни цели, вие медиите щях се да разберете от ухо на ухо. Те са млади, предават си един на друг, хакери-макери, някъде изтича и вече там стигат във. А на вас да ви се пратят такива имейли, които са целенасочени, с целенасочен файл... Тоест това е зловредно действие според теб? Да. Дали е срещу държавата, срещу кое, не знам, но е зловредно да е си наистина. Атака си е професионално направена. Поне за мен. Кои други масиви? Ти спомена нещо за здравната система, информация, лични, как се казва, електронните здравни картони. Чувал ли си за други масиви информационни, които са били обект на атака? Не съм чувал. Знам само за 49 милиона Турция, но те... Какъв беше случай там, не знам. Той е известен, изтекоха данните на 49 милиона турци заедно с осигурителните им номера. Не, това е в Турция, предполагам, се е случило. Да, но такива неща стигат до мене. Смисъл, рядко стигат за България, докато не излезнат по медиите. Разбирам. Нали ти казвам, няма кой се занимава с такива детски глупости. Ми добре, аз мисля, че общо взето минахме през всички основни моменти на разговора. Наско, имаш ли нещо друго ти да го допълниш или... Изджуркахме конспекта, така че както дали, казва... може би само за финал те казват за тези кол-центрове, че се роят в България. Това законно ли е? Да. Това си е абсолютно законно. Абсолютно законни са тия. Това ти говоря за страховници. Продаваш шпионски израелски през българския. Те си продават в цял свят. Продават на Америка, продават на... Какво ли не? Са... Пиши в Business Insider, нали, или в Google, напиши WhatsApp хак и ще видиш, няма се разтърси. Има една фирма, която хаква и 4G или 3G системите, казва се Circles. 3G, те заглушават 4G, за да минеш на 3G, защото там вече не е защитено и така да те слушат. Нещо такова, да, или от 3G на 2G, което е по-стария вариант. Ти го знаеш, в случая...
не, не знаеш какво става въпрос, Църкъл са тук. Църкъл сме са ли България? Тук са си. Тук са си и се разширяват, защото виждам, че наемат хора всяка година. Да, ма виж, аз е шпионски софтуер, който те го продават на правителство. Те го дават на правителството, те не се занимават с това да подслушат той или ония. Те просто го дават на някое правителство. Дали ще е Мозамбик, дали ще е България, дали ще е Щати. Просто тук им е супер ефтино като заплати и така нататък и като качество на работна ръка. Yeah. Как се учат малки специалисти? Ако не, поне отидат там и се учат. Не е морално, но е законно, както да. Над грет, над терево. Над грет, над терево, да. 3,6. Да, там някъде. Там някъде, да. Ми добре, окей. Ако е това да, както каза един друг министър, да разтуряме седенката. А, че аз имам да обръщам и файловете. Да джуркаш, да. Окей. Много, те са в една папка, сега ще викам приятели, трябва да ги обърнем. Ебе, сложна история. Добре, айде, обади се на Дани Кирилов, като ги обърнете, защото той специално се интересува от този казус. Той ми е ментора на мен. Добре, окей. Много ви благодаря и на двамата за разговора. Yeah. Чао за сега и до скоро, до следващия път. Чао. Чао. Ами, приятели, това беше разговора с Данчо, Атанас Чубанов и Данчо Хакера, Йордан Хакера. Така ми го представиха, така самия той се представя. Идеята ми не беше да предизвикам спорове между вас, колко той е прав, дали е прав, кой колко разбира и така нататък. Въпросът беше, че в този разговор се очерта една много ясна рамка на тотална некомпетентност на българските институции да опазят нашите лични данни, вашите, на всеки български гражданин, на всеки данъкоплатец, личните данни. Не само некомпетентност, а и нежелание, безотговорност. По-скоро огромно желание да се изхарчат едни пари, едни десетки, стотици, милиони, милиарди вероятно дори, така наречена сигурност, опаковат ни това нещо, така наречена, как се казва, електронно правителство, много е модерна тази думичка, а в замяна получаваме какво? Получаваме възможност нашите лични данни, електронни подписи, кредитни карти, здравни картони, обърнете внимание, Данчо спомена за това, че в мрежата, припомням за тези, които забравиха, циркулира хакната през 2004-та, верно, тогава са минали 15 години, мнозина вече не са на този свят между нас, нали, надявам се, в смисъл, надявам се по-малко, това исках да кажа, нали, но така не че от 2004-та до 2015-та мнозина от болните, най-вероятно изходът от болестта е бил летален за тях, но при всички случаи през 2004-та е бил хакнат масива с информация от здравната система на България, чувствителна информация. Информация, която мнозина надали биха искали да споделят. Информация, която мнозина биха могли да използват злонамерено за, спрямо други хора, за да им навредят, примерно служебно, в личния живот и така нататък. Днешният случай, който обсъждахме, информация е изтекла от НАП, от сървъра на НАП, която съдържа ЕГН, адрес, електронен подпис, карти, кредитни карти, честито на загубилите пари от тук нататък. И още какво ли не. Цялото това нещо е заради крещящата безотговорност на шепа дебелосерковци на най-високите етажи на властта, включително до ниво министър-председател, който иначе позира на снимка с изключен на MacBook, помните тези, които имаха просветки отзад, ябълката се виждаше. Само вижте вица. Борисов държи MacBook. Генерал-лейтенант, доктор хонорис кауза, Хаджи Бойко Борисов държи лаптоп MacBook, на който какво прави на този лаптоп? Вероятно е креатив министър-председател. Вероятно го използва за Photoshop, за Adobe Illustrator, за... Вероятно пише книга и сам си прави предпечата на книгата, на InDesign. А може би прави филми. Унези две камери, за които нали, сестрите, как не сестрите, как се казваха, Янева Гейт, нали, двете каки, исках да кажа, говорят за тях, с които снима
посетителките и после, нали, обсъжда с охраната, вероятно прави художествено кино, медицинско. И седнал, нали, държи на скута си един изключен лаптоп, без кабел, без нищо, с изгасена ябълка, и пиарите гордо пускат снимката, нали, в Фейсбук и така нататък. В същото време, фирми близки до властта, точно както обясни, нали, Данчо, защото, нали, баба Гинка в Еди, кое си село, дала на Жоро, нали, от нашата мала, от съседната, от горната мала, дала едно прасе некога, като имал нужда, нали, да го заколят за, за, там, за, нали, за унуката, като се жени, и затова са унуката, понеже вече са ожени и отишъл у София, нали, и трябва му се намери работа, и къде, бам, Еди къде си, нали, олигофрен го взимат, правят го човек, нали, той седа там един компютър и отговаря за сигурността на вашите лични данни. На ваша сигурността, информационната сигурност. Вашите кредитни карти, вашите електронни подписи, с които въртите, нали, вършите си, движите си бизнеса, вашето ЕГН, по което някой, който има лоши намерения, може да седне да провери друга чувствителна информация и така нататък. И цялото това удоволствие данъкоплатецът го плаща. Той плаща за това данните му един ден с много близо до 100% сигурност да изтекат в интернет. И сега, ако хипотезата за руския хакер, нали, образно казано в кавички, е вярна, ако неговата закана, ако властите излъжат и накажат истината, че ще пусне още масиви с информация, и ако е вярно това, че въпросният Кристиан, забравихме второто име, е арестуван, очевидно при цялата тази, нали, вероятностна конструкция, която току-що построих, е арестуван като изкупителна жертва, тогава, скъпи приятели, честито, най-вероятно в скоро време ще видим още два пакета с информация, още два пъти по 11 гигабайта информация, в която предполагам вече, нали, ще има и други неща. Защо да няма, нали, паролите и вашите банкови сметки, примерно, понеже НАП има достъп, нали, до банковата система. Айде, нали, примерно паролите малко по-трудно, но що не, предполагам, че с малко повече усилия, нали, това няма да е и това няма да е невъзможно. Приятели, това беше всичко. Още не ще кажа това, което казах в началото. Споделете това видео. Първо. Второ, в линк ще публикувам препратка към сайта Bivol, откъдето може да подкрепите журналистиката без посредници. Директно да подкрепите усилията на моите приятели от Bivol да ви информират своевременно за скандалните неща, свързани с корупция, с злоупотреби финансови, с престъпления в нашата мила родина, Бойковина. И също така, ако контракоментара ви е харесал, в линк ще публикувам и препратка към профила на контракоментара в Patreon. А също време виждам, че все още, че, нали, пишете и във Facebook и в YouTube. Ще мина след малко по коментарите, за да ви отговоря, ако има какво, ако нещо е директно направено, нали, написано към мен. Тоест, ще ви публикувам линкове към възможността да подкрепите контракоментар, Bivol, и разбира се, споделете това видео заради съдържанието в него. Благодаря ви много, не се разделяме. До нови радостни срещи. Скоро пак ще се видим. Чао!